Станимира Петрова заминава за втората си олимпиада след няколко дни. 30-годишната боксерка от Асеновград има огромни цели. Този път е решена да направи нещо по-голямо, след като в Рио-де-Жанейро отпадна още в първия кръг. Непосредствено преди заминаването Станимира разказа за нейните амбиции, за това какво се случи преди олимпийската квалификация и за начина, по който олимпийският шампион Петър Лесов я надъхва. Специално за канала Спортната джунгла Станимира сподели и какво ще се случи с нея след олимпиадата в Токио. Ако това видео ви хареса, абонирайте се за нашия канал, дайте едно лайкче и коментирайте отдолу. До къде мислите, че ще стигне Станимира Петрова на олимпийския турнир? Станимира, 5 години по-късно отново заминаваш за олимпиада. Каква е разликата в сравнение с това, което чувстваше преди игрите в Рио и сега? Първо искам да кажа, че съм много щастлива, че отново имам възможността да участвам на олимпийски игри. Надявам се този път бъдат успешни от предишните. А разликата е, мисля, че сега много по-спокойно приемам всичко. Защото за предишната бях в супер еуфория и вълнение, че изобщо ще участвам на олимпийски игри. А сега по-скоро го приемам като обикновен турнир, като обикновено състезание. Няма разлика между европейско, квалификация или световно. Че искам просто да отида и да покажа най-доброто от себе си. Предполагам, си връщала много пъти лентата назад за това, което се случи на олимпиадата. Изкара лош жребий. Сякаш подцени първата ти съперничка от Украйна. Може би си мислила повече за Никола Адамс. Така ли беше? И разкажи, какво стана всъщност тогава в Бразилия? Да, това е така. Определено мислих за Никола Адамс, защото тя беше един вид най-големия ми противник, който беше в цялата категория. Сега разликата е, че нямам конкретен такъв противник, който да се притеснявам от него или да мисля конкретно за него, защото всичките са добри, така че сега ми е по-облегчено, няма смисъл да мисля. Тоест, чак толкова и не ме се интересуваме от жребия, защото така ли не трябва да премина при всички. Да, украинката тогава Татяна Коп, може би 2 месеца преди това я победих с пълно съдийско единодушие, там загубих, но там бяха много факторите. Един от основните фактори, първо, което казах, е еуфорията и превъзбудата от първото ми участие на олимпийски игри. Другото беше категорията 51 кг и още други фактори, които в момента не искам да ги обсъждам, така че се струпаха много негативни неща и явно не съм била готова. Някой път, като напишеш книга за твоя живот и кариера, ще ги разкажеш тези неща, които сега не искаш. Да. А като отвори дума за килограмите, гледам, че сега на 57 много повече се усмихваш, отколкото когато беше на 51 кг. Да, повече енергия. Да, тази категория просто е супер за мен, защото нормално съм 57-8 кг. Така че не се ограничавам най-вече от водата. Не съм дехидратирана както на 51 кг. Супер, в момента мисля само за тренировките, за това как да се подготвя, за техника, тактика и всичко боксово, не за кантара. Имаше ли голямо притеснение за тебе преди квалификациите, защото ти реално си беше осигурила място, трябваше да го извоюваш буквално няколко месеца преди олимпиадата? Да, и бих казала, че това ми е най-трудното състезание от гледна точка на емоции. Не мисля, че някога толкова съм се притеснявала, защото всъщност отмениха световната квалификация. Там решиха, че четирите квоти ще ги разърят по една квота на континент и всъщност аз нямаше да получа квота от световната квалификация. И реално аз имах първи и последен шанс. Вече бях казала, че срещата за квота трябваше да игра с англичанка, която на предпоследното европейско загубих от нея на полуфинала. И всъщност имах притеснения дали ще се справя срещу нея и всъщност всичките тези очаквания за мен, за олимпиадата, ако не бях успяла и за квота, щеше да е голямо разочарование за мен и за всички. Така че точно бях притеснена. Освен това, една седмица преди квалификацията имах контузия и всъщност не тренирахме. И вече тотално бях депресирана и се бях отказала от всичко. И казах, не, няма как да стане. Аз имах проблем с краката и реално трудно ходих, пък камо ли да тренирам. И какво е станало? Нещо? Глезен колено? Ами не, всъщност пръстците първо получиха спазми, след това и на двата прасеца разтежения и реално ми беше трудно да се движа, пък на мен силата ми е в краката и си казах, аз въобще не знам как ще играя на тази квалификация, но последната седмица успях да тренирам и за моя радост на състезанието бях добре. Спомниш ли си момента преди самия матч с англичанката, решителната битка, какво си каза самата ти, какво ти каза Петър Лесов, нещо, което те е включило на режим Станимира Петрова, убиеца на ринга?
Значи аз по принцип дори да бях загубила от англичанката, щях да имам още един мач за квота, тъй като квотите бяха 6, но преди мача си казах, че ако искам да спечеля медал от Олимпиада, аз трябва да победа сега англичанката. Ако не успея сега, просто няма смисъл да ходя на олимпийски игри. И всъщност това си казах преди мача и все едно нямах втори шанс. Бях решила, че това ми е мача за квота, един вид, ако не успея да се пребора срещу нея, няма смисъл да ходя в Токио. След това на полуфинала имаш още един важен матч, ако го беше спечелила, щеше да си сред поставените, щеше да вземеш достатъчно точки да си сред поставените. Може ли да бъде този матч много важен, защото евентуално поставените ще играят матч по-малко, ще имат по-лесен жреби? Колко е важен това за Олимпиадата? Еми, може би е важно. Винаги един матч си е по-малко, си е един матч по-малко. Всеки матч крие риск да загубиш. Ако лоша шега ми изигра превъзбудата отново, за спечелването на квотата, защото всъщност моята цел беше да победа англичанката и да взема квотата по този начин, което не е въобще добре, така че това ми е урок за олимпийските игри сега. Но мисля, че ще се справя там. По-добре да не съм поставена, да не си чувствам, че съм по лесния начин и да знам, че трябва да мина по трудния начин и да си избоювам това, което заслужавам. Каква е твоята цел там? Отиваш за титул, отиваш за медал или отиваш да играеш матч за матч? Ми, всъщност отивам да играя матч за матч. Този път вече въобще не говоря за медали. Ако ми е писано, нека стане. И искам това, което успявам и усещам на тренировки да правя в последно време. Много ми се иска да успея да и там да го направя. Това ми е основната цел. Ти в минало си споделял, че това ти е един от основните проблеми. На тренировки летиш, всичко ти се получава. По някакъв път пък на състезания не стават нещата. Това на какво го отдаваш? На психологическо... Да, най-вероятно на това. Самия адреналин, очакванията също товарят един състезател. Мисълта дали ще, ако загуба, какво ще стане. Нали, някакви всякакви такива неща на всеки спортист са се въртяли в главата, но в крайна сметка сега съм на мнение, че живота продължава. Дори да не се получат така, както искаме, но правим всичко възможно да стане, защото искрено се надявам това да е моята Олимпиада. Ти винаги правиш планове не само в спорта, но и в живота, включваш се в най-разнообразни проекти. Сега предполагам също имаш някакъв план за след Олимпиадата. Ще останеш ли в бокса? Доколко зависи твоето оставане в бокса от резултата на самата Олимпиада? Ами да ви кажа честно, оставам в бокса, тъй като той доста се скъси олимпийския цикъл до следващи олимпийски игри. Аз тогава ще съм на 33, така че мисля, че все още ще съм в форма да продължа да се боксирам. Така че ако, както казват, котка не мини пътя ми, ще продължа до 24-та. Без значение от резултата сега, надявам се сега да е положителен. И тогава още един път. Супер, а някакви странични неща, които ти обикновено винаги се захващаш, не ти ли действат като разсейване, особено преди Олимпиада, преди голямо състезание? И как успяваш да ги ограничиш тези неща? Ми, значи преди голямо състезание просто ги спирам. А през останалия период от време ми действат разтоварващо, защото иначе това еднообразие с сутрин след обед в залата почва да потиска и да губя мотивация и всъщност с всички останали неща, които правя, обичам да снимам, да уча се да обработвам видеа с разни проекти, към асоциация съм Докосни дъгата. Супер. И всъщност те ме разтоварват тези. Трябва да разнообразяваме, както казахме, с картите. Също играеме карти. Така че имам нужда от тези неща. Петър Лесов, казва ли ти нещо по-специално за тази Олимпиада? Нещо, което да ти напомня всеки ден, нещо, което да ти се вкорени в главата и ти да го направиш там? Има ли някакво послание, което иска да ти внуши? Казвам ли, че ако съм спокойна и успея да покажа това, което мога, със сигурност ще стана първа. Това ви го повтаря, може би, всеки ден. Супер. И аз искам да го направя. Доволна съм, че имам възможност да тренирам с него. Той разказва за неговите олимпиади, за неговите успехи. Също това ме мотивира, че и аз искам да отида на същото място, където той е бил. Щастлива съм, че от федерацията и Красимир Илински всъщност ни позволиха общо взето, където сме поискали да сме на лагер и каквото сме имали нужда да, двамата, сме го получили, така че съм им благодарна за това. И мисля, че всичко върви по план. Супер! Последно нещо, какво ще пожелаеш на българските зрители, които ще следят теб и всички останали олимпийци в Токио и какво би им обещал на тях? Нищо няма да обещавам, със сигурност. Надявам се наистина да направя красива игра и да бъдат доволни всички мои фенове и всички, които следят спорта.
И независимо от малкия брой участници и квоти, които имаме, за съжаление, всяка година са по-малко, но все си мисля, че тази година са малко, но пък доста качествени повечето състезатели и се надявам да имаме доста успехи и да зарадваме всички българи.